Здравейте, здравейте, мили хора! Ще започна така. Колко много книги прочетах при живота си. Колко много герои имаше в моя живот. Но аз съм най-големия герой в моя живот. Герой? Ами аз си написах моята книга. Прочетах толкова много книги, но нямах време само за моята книга да я прочета. Но ето, че дойде време да прочета моята книга. Книгата на живота. Книгата, която само аз я написах. В книгата са моите преживявания, моите радости, мъки, скърби, дори в немилости, които изпадаме някога. Но ние сме героите на книгите. Казвам героите, защото всеки един си пише съдбата. Както казва Исус, писано е. Писано е човек не само с хляб да се храни, но и с Божието Слово. Невероятно Божие Слово. Невероятен е Бог, това, което ни е написал в Божието Слово, което наистина е живо. Живо, да. Както има истински истории. И си ги представяме така, също и откровенията. Моят живот е пълен със страдания. Има разлика. Колко сме различни хората. Героите на земята. Личният герой. Герой, който се е написал книгата. Той започва и той се ражда като мен, като теб, като всички нас. Той също има майка и баща. Той също има среда, в която се е развил и условия, в които да живее. Но разбира се, всеки се ражда в различни условия и се развива в различни среди. И на всеки му се иска да бъде добре в живота на земята. Много е хубаво. Всеки си иска да бъде като другия. Аз също съм си била така. Признай си, ти си бил така. Нима не си искал по-хубава кола, нима не си искал по-добро жилище с по-голяма стая. Нима не си искал нещо по-добро за себе си, като учение, като развитие. Но винаги има нещо, което не можеш да го постигнеш, не можеш. Има някаква граница, която просто или парите не ти стигат, или шанса е по-малък, или знанията. Просто зависи. Така че искам да ви насърча да чуете моята история. История, която ще откриете и нещичко за вас. Нещичко, което да тръгнете напред. Нещичко истинско, което да ви събуди, да ви подбуди към нещо ново. Стига вече сме питали до кога на мен, ма защо така на мен, ма нали аз бях добрата. Да, аз също минах през този период. Много помагах на хората, много чисто сърдечно, открита. Наистина, много. И защо на мен? Защо на мен пак? Защо на мен пак? Да, просто това са нормални неща, които човек ги преживява. Но, знаете ли, както има бедни и богати на земята, има така и има една малка тънкост между богатия като материално и богат като страдание, мога така да кажа, защото
Аз мога да говоря, че имам много, много голям опит в страданието си. Много страдах, много бях. Загубих себе си, загубих това, което исках, загубих смисъла на живота си. Ви какво ли не загубих? Загубих приятели, загубих родителите си още от ранна възраст. От всякакъв вид загуби имах в живота. Предателство, унижение, просто трудности. Така че всеки си има свой различен път на развитие тук. Ние сме толкова различни, а всъщност сме еднакви. Всъщност искаме едно и също на тази земя. Искаме да имаме по-добри условия, да можеш и по-добре. Да, имали сме и свободни избори да правим, взимали сме важни решения в живота си, имали сме по-добри шансове, но има нещо, което все пак не е спирало, все пак сме били от нещо зависими от нещо, да не спре. Кое е това нещо, което нас спира в дадени решения? Кое е това нещо, което вътрешния глас ни казва, не го прави, пък ние го правим? Кое е това нещо? Защо така се получава с мен? Защо не съм по-решителна? Защо не съм, повече, за да вземеш някакво решение, започваш да се луташ, започваш какво си да правиш, дали ще стане, дали няма да стане, дали така, дали онака. Същото бях аз, същата. Просто да, бях по-силна, по-издръжлива, бях спортистка, бях така обществена личност в нашия град, обичах спорта, много обичах да карам ски, обичах да се занимавам с различни спортове. Ще спра до тук. Спорта много ме е дал, като ми даде преди всичко дисциплина, отговорност, издръжливост, не само физически, психическа издръжливост, която може би една от причините да премина през този труден период беше наистина моята издръжливост психическа, физическа и разбира се, не напразно и борбата, която водих за оцеляване, също бях издръжлива много. В момент, когато загубиш всичко, идва момент критичен, който осъзнаваш, че много неща не зависят от тебе. Нали? Започват вече да ти дават сигнал за обстоятелството около тебе, защо така се получават и така нататък.